KBG. Спорт. Аз съм Иво Райчев. Здравейте, уважаеми слушатели. Григор Димитров започна по разочарован начин своя сезон на тренови кортове. В първия си мач на тази настилка Димитров допусна загуба с 6-7-3-6 от мощния поляк Ежи Янович в двубой в втория кръг на надпреварата в Штутгарт. Така Янович очаква на четвъртфиналите победителя между мача Бенуа Перера Петър Гойвчик. Турнира Штутгарт остана без двамата си топ поставяне, след като в сряда отпадна и номер 1 Роджер Федерер. Сега за Григор Димитров предстои пътуване към Лондон, където през следващата седмица ще участва на турнира в Куинс, който спечели през 2014 година. Най-добрата българска рекордетка в спринтовите дисциплини Ивет Лаова завърши на четвърто място в спринта на 200 метра на Диамантената лига в Осло, Норвегия. Сребърната медалистка на 120 метра от Европейското първенство в Амстердам през миналата година финишира с 22 секунди 94 стотни, но беше дисквалифицирана с мотива, че попречила на състезател. Дафнес Хипърс даде време 22.31, но беше дисквалифицирана след надбягването. Така първото място в Осло беше заето от Мюриел Ауре от Кот Дивуар. Неделя Ивет Лалова ще участва в Диамантена лига в Стокхолм. Футбол менеджерът на Челси Антонио Конте готов да си тръгне от тима при условие, че ръководството на сините не удовлетвори исканията му за предстоящия летен трансферен прозорец, пишат британските медии. Двете страни имат сериозни разногласия относно новите попълнения на лондончани. Според италианския специалист, Челси трябва сериозно да се подсили при условие, че иска трофея от Шампионска лига да бъде във витрината на клубния